Уважаеми зрители, добър ден! Вие сте с поредното радостно, хубаво предаване на кардиограма, телевизия Евроком. С радост и удоволствие ще видите един ваш познат за редовните зрители, а новите ще се запознаят. Доктор Деян Боишич. Добре дошли, докторе. Вие сте страхотен доктор. Ще ви представя. Добре заварили, да. Той дойде при нас преди 7 години. Отброихте ги? Да, 6-7 години са минали вече. Деян, ние ще правиме 10 годишнина на кардиограма. И вие ще бъдете в този екип на най-привилегированите мои гости. Супер, много съм благодаря за това. По две причини, уважаеми зрители. Първата, той е един млад, много силен лекар, ортопедия, специалност и надграждащи специализации доста в областта на ортопедия и травматология, една от която е от Швейцария, нали не бъркам Швейцария. Това е специалист върху прешлени и атлас, първият прешлен, за който ние ще говорим днес като заглавие на нашата тема. Стана ми мъчно за вас вече 2 година. Аз питам непрекъснато, пращам поздрави, но разбрах, че вие сте направили голям прогрес. Много голям прогрес в България, за който ще искам да разкажете. И сте човека, който помогна на стотици, на хиляди българи. Срещат ме през тези години. Благодарим ви. Аз поне срещам и с граждани, и с лекари. На конгресите виждам от различни градове. Много се разрасна така помощта ви чрез Атлас, за която, уважаеми зрители, днес ще говориме как чрез определене на правилната позиция на Атлас ще се спасите от много неща. Тежко главоболие, залитане, мозъчни исхемии, прешлени проблеми надолу. Защото вие като оправите Атласа, помагате и надолу. И затова ще разкажете на прешлените. И така, добре дошли. С радост, с голямо така нетърпение ви очаквахме. И разкажете докъде стигнахте в инвазията на вашите офиси за гражданите. Един човек, който прави за България много. Вие сте от Македония. Но от Черна гора съм. От Черна гора. От Черна гора. Студирал съм медицински университет в Сърбия, а завършил съм специализация по ортопедия в Македония. И сега, както знаете, постоянно пътувам, налага се, доста центрови, доста пациенти. Вие в западни държави работите. Така е. Но, както вие казахте, доста са напреднали нещата, но аз все още сметам, че сме в началото. Доста хора не са ни чували за Атласа. Доста и лекари не са запознати с Атлас, с лечението. Ние всички лекари знаем, всички сме учили за Атласа. И знаем ние какво Атлас е. В медицинската литература пише, че Атлас е разместен. Но защо е това така? И защо и какви са последствията от разместването на Атласа? Изобщо нищо не пише в студентската скамейка, малко се учи абсолютно за това. Нищо. Малко, В Атлас Академията те са направили напълно изучване само за Атлас в Швейцария, Атлас Профил Академията. Как е станало, как става разместването по-скоро, какви са последствията и най-важното лечението, т.е. репозицията, наместването на Атласа. Можем много да говорим за Атласа, но за хората, за зрителите е достатъчно само да кажем, че това е първия шиен прешлен. Да, вие сте подготвили, мисля, че има и снимков материал, ще пуснат. Да, материал, където може точно да се види, се лоцира. Зрителите са наясно къде се намира този Атлас и тогава ще се види колко е той важен. Важен е за това, че комуникира с главата и когато не е в правилно решение
главата, тогава може да настанат доста сериозни последствия. Може да имаме компресия, натиск на кръвоносни съдове, поточна артерия вертебралис. Оттам да се намали циркулацията. И това да бъде причина за главоболие, за световрътеж, шум в ушите, натиск на нервната структура, на мускулите. И както вие казахте, това има отношение върху целия гръбнак. Върху стойката, върху гръбнака и всички абсолютно. стави надолу, дори на долните Точно така. крайници. Както вие казахте, вече са няколко центрови в България, освен центъра в София, който работи от 7-8 години. 7-8 години, Да. Почти в началото вие дойдохте при нас. Точно така беше. Центъра в Бургас работи от 5 години и сега вече от 1-2 години имаме центъри в Пловдив и посещения в Смолян. Това е тази част на България, покрихте южната, западната част. А нашите приятели от Македония понякога се вълнуват. Ние българите много обичаме Македония, но аз ще кажа на нашите българи, че малко са македонците, които толкова много са направили за здравето на българите, както вие. Нали? Просто вашият опит, вашите знания намериха доброжелателна почва у нас. Ние с приятелство ви посрещнахме. За мен няма разлика дали каква се е националността, особено тук на Балканите. Аз един ден съм в България, друг ден съм в Сърбия, трети ден в Македония, Черногора и това за мен е човек на Балканите. И също. Ние сме лекари и по никакъв начин не можем да гледаме пациентите с различна очи, произход или поглед, различни очи. Тогава ние сме лекари, ако правиме това нещо. Да кажа на зрителите, че всъщност вашият опит, вашият силен опит, сполучлив опит, защото вие помагате много ефективно, сполучливо и силно на пациентите, идва, че пихте вода от извора. Винаги казвам, когато се учиш, ако се научиш от добър истински учител, ставаш много добър като лекар в даденото направление. Вие се учихте при Създателят. Точно така. При Рене Клаудиус Шимперли. Точно така. Аз имах така шанс да съм един от малкото, които са ходили направо при човека, който е създал тази техника. Техниката и след това е направена и апаратурата в Швейцария, но самата техника е измислил той през 1994 година. От тогава до днес тази процедура се практикува в повече от 30 страни, повече от 400 центрови има и според официалните последни данни некъде няколко милиони хора са минали на лечение на тлас процедура, мащабно. И ефектите са наистина доста положителни, доста добре. Сега трябва да сме наясно, че при всекого е различно. При всекого има различни, т.е. промени, които са вече настъпили на гръбнака, усложнения и всичко това, но много добри ефекти се получават от самата процедура. Имал съм много пациенти, които имат силно главоболие, което продължава вече от години го имат главоболието, с течение на времето това само се усилва, ходили се при лекарите, направени се всички възможни изследвания според протокол, направена е консултация при специалист, но не се намира никаква причина за главоболието. Имаме няколко типа на главоболие, тензионно, мигренозно, но най-добрите ефекти е при главоболието, което е тензионно главоболие. Най-често тензионното главоболие започва от тила и тръгва много често и нагоре. Когато имаме на спазъм на мускулатурата, на шийния отдел, този спазъм на мускулатурата прави допълнителен натиск върху нервната система, на кръвоносните съдове и оттам още повече ще се намали циркулацията и това е допълнителна причина да се усили главоболието. Когато се направи процедурата, когато се направи репозицията, наместването на тласа, от там започва процес на релаксация, на отпускане на мускулатурата.
процедурата, след процедурата не става всичко изведнъж, но това е един процес и може би понякога и само една крачка от лечението, което трябва да се направи, за да имаме на пълен ефект. Да, защото в тези години, в които идвахте, винаги сме говорили и аз стигам до извода, че този разместен първи прешлен атлас създава един стрес ефект, непрекъснат върху голямото русло, сплит на нерви и кръвоносни съдове, връзката между глава, гръбначен мозък и периферия. Абсолютно. И фактически този стрес е непрекъснат, постоянен, особено голям при движение, при... Тогава още повече се усилва само ефект. Така. Тоест имаме една хронична патология, от която вие спасявате пациентите. При това положение, както вече споменахме, получават се доста оплаквания. Едно от оплакванията е главоболие. Главоболието означава, че има някакъв проблем в организма. Да, така е. И ние ако дадеме хапче да спреме главоболието, ние симптома само сме спрели. Болката иска да ни каже, има някакъв проблем тук. Намери къде е проблемът. Решението не е да се вземе някакво хапче, което ще спре болката. И това е само едно от оплакванията, които са станали заради разместването на атлас. Като лекар, вие знаете, че тези стрес реакции в костно-ставната система много често се придружават и от възпаление. И това възпаление е неприятно за мускулатурата, Абсолютно. което вие казахте, и е много неприятно за ежедневието на пациента. Когато е разместен атлас, това има постоянен домино ефект върху целия гръбнак. Значи, ако атласа трябва да е така, ние това го наричаме ортогонално, положението му е така. И по този начин ще се рефлектира върху целия гръбнак. И целият гръбнак започва да се изкривява. На една страна ходят хората. На една страна повече. Да. Но тялото компензира. За да не ходиме така, тялото ставите и тук започва точно това, вие, което го казахте. Това ще има ефект на възпалителен процес. Да ставите, а от друга страна дисковете между прешлените имат постоянен натиск и евентуално ще се получи промяна на самите дискови, като дискова херния, дискова протрузия и оттам вече започват доста по-сериозни оплаквания. Вие като ортопед сигурно и оперирате. От когато започнах да работя с атлас, техниката, не съм правил операции, сега моя фокус е само репозиция на атласа. Като хирург и моите колеги, ние най-често предлагаме, дайте да направим операция, но според мен операцията е нещо, което трябва да се предлага най-накрай. Особено имал съм доста пациенти, които имат дискови хернии и дискови протрузии и моите колеги намират за решение веднага да направи операция, но и да се направи операция на едно ниво, много вероятно след време ще се получи дискова херния на друго ниво и оплакванията ще се върнат. Не е решение да се направи операция, докато не се направи баланс на целия гръбнак. Баланс на целия гръбнак да се направи е едно дългосрочно трябва да се намери лечение. Една от крачките за това лечение е наместването на атлас. И това много често аз казвам да се наясно, че не е достатъчно. Ние да наместим атлас и само да чакаме всичко да се подреди. Трябва да се правят още доста други неща. Вие ще разкажете в следващите минути. Да, точно така. Извинете, не ви прекъсвам, но още трябва много да работи. Но още трябва много да работи пациент и лекар, нали? Какво не? Още много трябва да се работи пациент и лекар. Абсолютно. С инструкциите от лекаря пациентът да го върши. Човечкият организъм е едно миниатюрно чудо, да кажем. Това е съвършенство, което не може само един лекар всичко това да е достатъчен за всичко да направи. Точен сте. Абсолютно точен сте. Фактически ние ще разгледаме в следващите части на предаването самата техника, какво правите с атласа,
как се преодолява болката, къде са рискове, има ли и т.н. Супер Предлагам въпрос да това. пуснем време за реклами и да минеме после към втората част, която наричам същинската Същинската, част. втората, да. Да разкажете на нашите зрители какво представлява самото Наместване. диагностика и наместване. Супер. Вие си решите откъде да стартирате. Нека пуснем реклами, уважаеми колеги.